Независимо дали предпочитат обучение в България или чужбина, бъдещите студенти се интересуват от специалности, които предлагат добра реализация. Много държа на качествено образование, тъй като не остана достатъчно доволна от бакалавърската степен, която получих, и в момента проучвам какви са възможностите, опциите за развитие, другите университети какво предлагат, каква е разликата, и разбира се, след това реализацията, няма какво да се крием нещата, много е важно. Все пак полагаме немалко време, усилия, някога и финанси. Ами много е важно студентите, които учат дадена специалност, да се развиват в това нещо, защото масово хората завършват висше образование, после не го практикуват. Причината е, че примерно ето аз съм учил логистика, ако завършил съм бакалавър логистика и ако отида в някой склад логистичен, в някоя логистична фирма, не предлагат това заплащане, което аз ще очаквам. Хората в момента търсят пари, специално в България, търсят къде има по-голямо заплащане. Оказва се, че образованието, свързано с кулинарията или военното обучение, привлича много голям интерес, именно заради високия процент на реализация. Знаете, че в днешно време в много области се говори за автоматизация на процесите, където работните места са застрашени, но всъщност кулинарията това не е само, че не се случва, ами се говори за растеж в търсенето на в отворените позиции. Може би търсят различното. Ние се стремиме да поддържаме такъв пакет от магистърски програми, които да са в крак с времето и да предоставят образование на младите хора, което е необходимо, за да могат да се реализират. Така в последните две години ние съвместно с Техническия университет провеждаме една магистърска програма киберсигурност, а също така от две години в Военна академия имаме специално сигурност и противодействие на радикализацията и тероризма, която е изключително атрактивна специалност и така доста търсена. По същия начин преди две години въведохме една магистърска специалност психология, сигурност и отбрана, която също така имаме сериозен интерес към нея. Изложение «Образование без граници» е създадено още през 2009 година и единственото в страната, което обединява секторите образование и кариера на едно място. Традиционно събитието привлича голям брой български училища, университети и фирми, както и участници от цял свят.